Смарагдовата книга. Това е историята на един силен, могъщ крал и сломената му арогантност. Император Фицджералд управлявал кралството в Анатра, родила му се дъщеря. Детето имало такъв късмет, че в деня на раждането му поройни дъждове сложили край на 3-годишна сушина. Нивите дали най-добрата реколта в историята на кралството. Миньори открили мина с несметно злато и всички поданници получили добри новини от приятели и близки в чужбина. Детето било специално. И добрият му късмет бил забелязан не само от краля и народа му, а и от феите, които дошли в двореца, за да благословят новороденото. Приветствайте, великата фея на добротата! Ти, дете мое, ще имаш сърце, което обича всички същества и е пълно със състрадание и доброта. Феята на вдъхновението идва да благослови нашата принцеса. О, добра принцесо, ще те вдъхновяват най-чистите. Ще пишеш поезия, когато гледаш към слънцето и звездите, и музика в ритъма на ромолящите потоци и пеещите птички. Моля, посрещнете феята кръстница на здравия разум! Ти ще бъдеш мъдра, ще избираш състраданието пред отмъщението, ученето пред успеха и щастието пред егото. И накрая, приветствайте благородната фея на редките съкровища. Всяка сълза, която пророниш, ще се превръща в перла. Кралят се подсмихнал подигравателно при думите на феята. Що за благословие е това? Благословие е, могъщи кралю, приеми я с благосклонност. Дъщеря ми донесе щастие на цялото кралство. Защо изобщо трябва да плаче? А ако го направи, има достатъчно злато и скъпоценности, няма нужда от перли. О, кралю, крал, който е арогантен, носи само разруха на хората и кралството си. Гордостта е враг на добротата и мъдростта. Ти обиждаш дар, даден с чисти намерения. Но не е ли редно самият дар да заслужава уважение? Искаш доказателство, че този дар е достоен? Много добре. Когато дъщеря ти навърши 16 години, ще се загуби в гората и само сълзите от очите й, които ще падат като перли, ще те доведат при нея. Феите изчезнали от двора и след тях се възцарила мъртвешка тишина. Но арогантният крал така и не се е трогнал. С могъща армия като моята, никое дете в кралството, още по-малко принцесата, може някога да се загуби в нашите гори. Няма нужда никой да изпада в паника. Нека тържествата да започнат! Принцесата пораснала и съгласно благословиите на феите била благородна, състрадателна, обичала природата, пишела поеми, вдъхновена от слънцето и звездите и композирала музика, вдъхновена от ромолещите реки и пеещите птички. Била чудесна ездачка и обичала да броди из планините и горите. Била щастливо, добросърдечно и весело дете. За радост на кралството и неусетно пораснала на 16-тия рожден ден. О, скъпа моя! Какво искаш да ти подаря? Татко, искам само едно. Пусни ме днес да отида в гората. Казах ти, не може. Днес е рожденият ми ден, мамо. Искам да бъда с приятелите си. Дърветата, пчелите, реките и потоците. Обещавам да се върна до обяд. Няма да ти разреша. Пусни я. Ще изпратя с нея най-добрите си войници. Всъщност, днес ще отида с нея. Няма защо да се тревожиш. Забрави ли? Днес е 16-тият ти рожден ден. А ти забрави ли, че нашата армия е най-добрата в света? Ела, мила моя, днес и аз ще дойда с теб.
Оставяме кралят и кралицата на съдбата им в гората и се придвижваме напред във времето. Един ден млад граф случайно минавал покрай една гора. Той се бил загубил отдавна, но не се тревожил, защото птиците и потоците му правили компания. Тогава видял една стара жена, която носела на гръб кош. Понечил да й помогне, но бил спрян от минаващ селянин. Не се доближавай до нея! Защо? Тя е много възрастна. Не мислиш ли, че трябва да й помогнем? Странна е! Една жена на нейната възраст били се шляла така в гората. Тя не е като другите жени. Сигурно е вещица! Значи не знаеш със сигурност дали е вещица. Въпреки това трябва да й помогна. Бабо, нека ти помогна с коша. Внимавай, тежък е. За теб може би, но не и за мен. Не бъди толкова сигурен, младежо. Имай предвид, че веднъж като го вземеш, няма да можеш да го пуснеш, докато не стигнем до къщата ми от другата страна на хълма. О, разбира се. Щом ти можеш да изкачиш онзи хълм със старите си крака, значи и аз мога, бабо. Дай ми товара си. Няма да го пусна на земята, обещавам. Запомни, добрите хора не нарушават обещанията си. Затова помисли отново. Помислих и ти обещах. Дай ми товара си. Бабата свалила коша от плещите си с лекота и го сложила на гърба на графа. Но той бил толкова тежък, че графът едва не паднал под тежеста му. Ужасно е тежък! Как си го носила? Колко са арогантни младите. Разбрали, че не си достатъчно силен? Естествено, че съм достатъчно силен. Много добре тогава върви. Така или иначе обеща да го носиш. Графът не разбирал как кошът, който старицата вдигнала с лекота, бил толкова тежък за него. Но го носел. По пътя нагоре по хълма почувствал, че не може повече. Нека да го пусна само за няколко минути. Няма да мога да направя и крачка, ако не си почина. О, не. Ти обеща. Не можеш да го оставиш, но когато стигнем до къщата ми, ще те възнаградя. И така горкият граф носил коша с огромна мъка и решителност. Накрая стигнали до къщата на старицата. Щом влезли през вратата, цяло ято гъски излезли да поздравят жената, също като деца, приветстващи майка си. Децата ми! Пусни коша под онова дърво, ще ти дам освежаваща напитка. Графът с радост направил това, което му казала. Той се строполил и легнал удобно под хладната сянка на дървото. Една гъска го доближила, носейки кана и чаша. Гъската наляла шербет в чашата и я подала на графа. Шербетът бил толкова студен и освежаващ, че графът веднага възвърнал силите си. Старицата отишла при него. Този граф беше много добър с мен. Предложи ми да ми помогне, като носи коша ми. И въпреки тежеста му удържа на думата си и го пренесе през целия път до хълма. Младежо, сега заслужаваш наградата си. Бабо, бях арогантен и горд с силата си. Ти ми даде ценен урок по смирение. Това е достатъчна награда за мен. Обещах ти нещо и също като теб трябва да удържа на думата си. Вземи и това. Ще ти донесе късмет. Графът взел смарагдовата книга, благодарил на старицата и си тръгнал. След като дни наред се лутал из гората, най-после стигнал до един град. Поискал аудиенция при краля с надеждата да си намери работа в кралския дворец. Ваше величество, аз съм умен човек и мога да ви бъда полезен, ако се съгласите да проверите уменията ми. Като скромен дар ви предлагам това.
моето най-ценно притежание. Татко, това е любимото ми място. Виж, от тук можеш да видиш почти цялата гора. Прекрасно е. Изведнъж от нищото гората се покрила с толкова гъста мъгла, че кралят не виждал дори собствените си ръце. Когато след няколко минути мъглата се разнесла, принцесата била изчезнала. Дъщеря ми, моята принцеса, къде си? Къде си? Това е благословията на феята. Перлите, в които ще ли да се превърнат сълзите на дъщеря ми? Къде я намери? Кой ти даде тази книга? Кажи ми, виждал ли си я? Къде е тя? Търся дъщеря си от 3 години, но не открих и следа от нея. Ваше Величество, не знам къде е принцесата, но мога да ви заведа при старицата, която ми даде тази книга. Ако не възразявате, Ваше Величество, нека да отида там първи и да проверя кой е верният път до къщата отвъд хълма, докато вие организирате пътуването си. Вземи най-добрия ми кон и тръгни веднага. Ние няма да сме далеч. Графът тръгнал напред. Когато стигнал до гората, вече било тъмно. А в къщата на старицата... Дете мое, луната изгря, отиди при реката. Върна се толкова скоро. Знам какво е станало край реката. Не се тревожи, мила, влез вътре и свали крилата си. Време. Върви, справи се отлично, детето ми. Когато принцесата гъска е влязла в къщата, графът пристигнал, а след него кралят и кралицата. Видях принцесата да влиза тук. Тя... се превърна в гъска, но сега се върна. Ето я. Какво ви доведе до дъщеря ви? Сълзите, които се превърнаха в перли, точно както ти каза. Много съжалявам, че бях толкова арогантен. Дъщеря ви не е наследила нищо от вашата арогантност. Изпитах я до край. Не, мила госпожо, ти се грижеше за мен като за родна дъщеря. Разбирам какво каза. Крал, който е арогантен, носи само разруха на хората и кралството си. Гордостта е враг на добротата и мъдростта. Този урок беше нужен за всички нас. Ти наистина имаш прекрасна душа, принцесо. Съжалявам, кралю, че трябваше да научиш такъв горчив урок, но един арогантен крал може да донесе само разруха на народа си. Гордостта е враг на добротата и мъдростта. Вече разбирам. Твоето рядко съкровище не е било перлите от сълзи, а мъдростта и урока, който ни даде. Благодаря ти. Трябва да тръгвам. Благославям те никога да нямаш причини да плачеш. Каквото и да се случи в живота, сърцето ти ще намира повод да е щастливо. Така кралят и кралицата най-после се върнали с благородната принцеса. Графът бил назначен за царедворец в кралския двор и с принцесата станали големи приятели. Прекарвали заедно часове и правили добрини на хората в кралството, за голяма радост на гордите крал и кралица. Кралството се изпълнило с мир, охолство и радост. Но кралят никога повече
не си позволил отново да се възгордее.